Да разгледаме следната задача. Корен от х плюс 5 е равно на 25 минус х квадрат. Да се намерят целите решения на уравнението. Първото стъпка, която правим при решаването на задачата, е да определим дефиниционната област, дефиниционното множество. От лявата страна на уравнението трябва да изразим, че подкорената величина х плюс 5 трябва да е по-голяма или равна на 0. И поради това, че имаме корен от някакъв израз е равно на 25 минус х квадрат, 25 минус х квадрат също трябва да е по-голямо или равно на 0. От първото следва, че х по-голямо или равно на минус 5. И от второто получаваме, че 5 минус х по 5 плюс х по-голямо или равно на 0. Умножаваме двете страни на неравенството с минус 1 и поради тази причина тук съответно като изнесем минус отпред, тук ще се обърне х минус 5 и също така при умножаване с отрицателно число неравенството променяме посоката, неговата посока и става х минус 5 по х плюс 5 по-малко или равно на 0. Графично от първият извод имаме този интервал от минус 5, значи х принадлежи затворения интервал от минус 5 до тук е до безкрайност. От втория интервал имаме х принадлежи от минус 5 до 5. Ето го. И от първото и второто, от двата интервала получаваме ето този резултат. Сечението е х принадлежи от затворения интервал от минус 5 до 5. След всичко това преобразуваме уравнението, ето това уравнение, в вида корен от 5 плюс х е равно на 5 минус х и по корен 5 плюс х цялото на квадрат. Цялата идея е да можем да отделиме корен от 5 плюс х да бъде пред скоби и по този начин да изчислим 5 плюс х е равно на 0, да го приравним и съответно да получим, че първият корен х1 е равно на минус 5. След което, вече след като сме отделили този корен, може да разделим по член на двете страни на неравенството корен от 5 плюс х и ще получим ето този израз. Прехвърляме тази част от уравнението в дясната страна на неравенството и получаваме 1 е равно на 5 минус х по корен от 5 плюс х квадрат, повдигаме на втора степен и получаваме ето този израз. След преработка получаваме уравнение от трета степен, което трудно ще можем да решим с познанията в учебния материал. За това обаче също има начин да преодолеем този проблем. Правим следното нещо. Ще разгледаме един вариант за решаване на уравнение чрез графичен способ. Какво представлява той? Построяваме графиката на тази функция, да кажем f1 от х е равно, да кажем, на лявата част, примерно корен от х плюс 5, а f2 от х ще ми бъде равно, примерно, на тази част от уравнението, т.е. 25 минус х квадрат. И там, където е решението, f1 от х пресича f2 от х. И по-надолу вече съм направил решението във вид на графика. Зелената графика, това е y е равно на, т.е. f1 от х е равно на
така ще го запиша, f1 от хикс е равно на всъщност това беше f2 от хикс равно на 25 минус хикс квадрат, а червената линия е графиката на функцията корен, така ще го означа f1 от хикс равно на 5, корен от 5 плюс хикс. Там, където се пресичат, виждаме, че това е в две точки. Първата точка е хикс е равно на 0. Нали, това, което получихме като отговор, т.е. хикс е равно на минус 5. Пардон. Ето го. Хикс тук е минус 5. Вижда се. Нали? В тази точка хикс е равно на минус 5. Значи хикс 1 е равно на минус 5. А втората точка, хикс 2, второто решение е ето с тези координати, където хикс е по-малко от 5, но е по-голямо от 4. Така че ето тук някъде се пада. Не, ето тук някъде се пада да бъде 4. Хикс да е равно на 4. А тук е хикс е равно на... Ето тук е хикс равно на 5. Така че втория корен е някъде в интервала от 4 до 5, но не е цяло число. Значи хикс не принадлежи на целите числа и следователно той не отговаря на изискването на решаването, на изискването на задачата да се намерят целите решения. И второто, което извод трябва да направим от изследване посредством графичния способ, е, че други корени реални няма. Значи това са единствените този и този двата корена, които са от реалните числа. С това задачата е изчерпана. Получихме, че хикс е равно на минус 5.